Остри реакции след скандала с Волен Сидеров в обществената телевизия. Не са ме извели с полиция, ни на къде видяхте грозна сцена. За мен поведението на господин Сидеров е неприемливо и аз мисля, че такова поведение не бива да се толерира. Агенти на ДАНС нахлуха в ДАИ Пловдив по сигнал за корупция. Свада на детска площадка завърши с жесток побой. Финансовият министър потвърди. От до година се вдигат заплатите на учителите и на държавните служители. Всеобща стачка парализира Гърция. Любко Петрович, аут от треньорския пост в ЦСКА. Започват новините на Нова. Довери се на опита. Здравейте, централните новини на Нова. Здравейте. Политическа и медийна буря заради скандал с лидера на Атака Волен Сидеров в национален ефир. До бурните реакции се стигна при участие на Сидеров в предаването на БНТ референдум. Скандалът завърши с опит на охрана и полиция да изведат депутата от студиото на обществената телевизия, а Съветът за електронни медии сезира ЦИК за случая. Още за тази история от Наталия Герджикова. Наталия, слушаме те. Добър вечер. Съветът за електронни медии се зае извънредно с скандала, станал в ефира на БНТ. При участието си там лидерът на Атака и кандидат за кмет Волен Сидеров първо наруши регламента, а след това нападна своя конкурент за пост Ангел Джамбаски с твърдения за нестандартна сексуална ориентация. В студиото се наложи да влезе и жандармерия, а от СЕМ определиха поведението на депутата като недопустимо. Осъдителни оценки дадоха и коалиционните партньори от ГЕРБ, както и лидерът на ВМРО Красимир Каракачанов. Останалите политически сили отказаха коментар с мотива, цитирам, за да не правят реклама на Атака. Скандалът започна още в първите минути на референдум. Господин Сидеров, имаме регламент. Имаме регламент. Темите, господин Сидеров, господин Ангелов, темите в това студио тази вечер ги поставяме ние. Дебатът на обществената телевизия трябваше да е част от предизборната кампания. Завърши преждевременно с участие на жандармерия. Изключете микрофона. Приятна вечер ви пожелавам. Е просто всичко добро. Ще помоля охраната на входа на зала, на сградата, ако трябва да се намеси. Няма да напускам този формат. Не мога да се съглася да участвам в студия. От БНТ поискаха Атака да бъде изключена от споразумението за предизборни участия. Искали сме да дадем равна възможност на всички участници да говорим за местните избори. Нека да пресхвърчат искри, но нека да не се стига до език на омразата, обидни квалификации. Мисля, че ще бъде достойно, ако той оцени своята постъпка такава каквато е и поднесе извиненията си. Ако реши да води дела, ние сме готови за дела, но аз няма да отстъпя от позицията си. Няма да влезе такъв човек повече в БНТ, докато аз съм генерален директор. Защото няма да допусна така да мачка журналисти. Лидерът на Атака обаче е на друго мнение. Бил е цензуриран. Не са ме извели с полиция, ни на къде видяхте грозна сцена. Да ме изключва. И днес чета някакви декларации на господин Кошлуков, който е началник на БНТ, че нямало да ме допуска. Ма чакай, това не ти е бащиния, това е държавна телевизия. Какво значи да не ме допускаш или да ме допускаш? Ти ли си той, който определя един народен представител, избран с гласовете на хора, дали да има достъп до телевизията, която се издържа от българския народ? СЕМ определи поведението на Сидеров като недопустимо. Според съвета, той си е позволил да наруши грубо правилата за политически дебат. Смятам, че и съвета трябва да даде ясен знак, че телевизионните студия не са парламента. Последната дума, дали има нарушение и на правилата, освен на добрия тон, е на ЦИК. От СЕМ вече са им изпратили записа от БНТ, върху който да помислят. Това не е първата скандална проява на Волен Сидеров в обстановка преди или след избори. Както си спомняте, през есента на 2015 лидерът на Атака остана в политическата шумотевица, в историята на политическата шумотевица с няколко среднощни прояви. Първо провери клекша в центъра на София за наркотици, а след това се опита с негови колеги да влезе в надвис. Поведението на Сидеров с нощи предизвика и политически реакции на негови колеги, депутати и на министри. От ГЕРБ заявиха, че не е обсъждано преразглеждане на коалиционното споразумение. За мен поведението на господин Сидеров е неприемливо и аз мисля, че такова поведение не бива да се толерира. Смятам, че снощното му представяне категорично беше позор за институцията. Не съм гледал ефира, но за мен подобно поведение е неприемливо.
така че не мога да го похваля по някакъв начин или да стимулираме подобно поведение в ефирна, която и да е медия, още повече на национална медия. Край на краищата всеки носи отговорност за последствията и действията, които прави. Нищо не налага да дестабилизираме държавата. Лидерът на ВМРО Красимир Каракачанов също определи като недопустимо поведението в ефира на Волен Сидеров. Информация на Наталия Герджикова. Благодаря. И още от днешния ден Съветът за електронни медии глобява Българското национално радио с 27 000 лева. Единодушно с 4 гласа за регулаторът реши да бъдат наложени две глоби на националното радио. Едната санкция е в размер на 7 000 лева за нарушаване на индивидуалната лицензия. Вторият акт е за нарушаване на принципа за гарантиране правото на информация, а санкцията е максималната – 20 000 лева. След казуса Джок Пол Фриман, ГЕРБ с идеи за нови промени в наказателно-процесуалния кодекс. Най-голямата парламентарна група иска да регламентира законово обжалването на предсрочното условно освобождаване. С какви мотиви и има ли връзка предлаганата промяна с казуса Джок Пол Фриман? Илиана Шишкова с подробностите по тази тема. Слушаме те. Добър вечер. Няколко български правителства са били подлагани на натиски атаки от британски дипломати. Джок Пол Фриман да бъде върнат в родната си Австралия, където да доизтърпи 20-годишната си присъда заради убийството на Андрей Монов. Казус се стигнал включително до кабинета на президента Георги Първанов, научи ново от източници в администрацията на държавния глава по това време. Един от основните мотиви обаче това да не се случи е, че когато стъпи в Австралия, Джок Пол Фриман не щял да бъде помилован и няма да изтърпи наказанието си. И тъй като казусът с предсрочното му условно освобождаване предизвика изключително големи обществени дебати. Случайно или не, ГЕРБ внесоха нови предложения за промени в НПК. Какви са те и действително имат ли връзка с този случай, разказваме сега. Председателят на парламентарната правна комисия Анна Александрова и депутатите Красимир Ципов и Димитър Лазаров са вносители на поредните промени в НПК, засягащи предсрочното условно освобождаване. Идеята е Върховният касационен съд да решава последен и по този тип дела. Сега всичко приключва на втора инстанция. Такъв е и случаят с Джок Пол Фриман. Установихме, че има противоречиво тълкуване или неяснота. Може би бихме могли да наречем и празнина в действащото законодателство, където ясно и конкретно да се каже, че подобни производства се разглеждат и пред последната инстанция. Предложението, внесено вчера по обяд в деловодството на парламента, няма връзка с общественото недоволство по случая Пол Фриман, твърдят от ГЕРБ. Ние и да искаме да се приемат такива норми, те няма как да се приложат спрямо този случай. Вносителите тепърва ще търсят мнението на професионалната общност, но вече имат подкрепа от коалиционните си партньори. Не можем да търпим ситуации като тази, която взривява всъщност обществото с един убиец, който на база на едни съмнителни становища за неговото превъзпитание се оказва на свобода, напуска държавата и може дори да не се издължи към родините на жертвата. Юристи обаче смятат, че ако законът се промени заради частния случай на Пол Фриман, други затворници могат да останат зад решетките до последния ден на присъдата си. Българското общество в последните години се затвърждава едно мнение, че съдебните актове не се коментират, те се изпълняват. Ако ние забраним те да бъдат коментирани, това какво означава? Първо, че ще въведем цензура, че никой не може да изрази мнение. Бихме приели, че едва ли не в лицето на съда, на съдиите, ние имаме едни безпогрешни хора. Едни ангели, които никога не грешат. Затова професор Киров приветства идеята за законов регламент, кой и при какви случаи има право да обжалва предсрочното условно освобождаване. Има и криза в съдебната власт. И най-голямия позор е това, което се случи с освобождаването на един убиец по писмо на неправителствена организация. Като ли че сме в годините след 9 септември и ОФЕТО дава бележки за благонадежност или за неблагонадежност на този или онзи. А ден след като Върховният касационен съд реши на 7 октомври да заседава по делото на Пол Фриман, в интернет се появиха записи от нощта на убийството на Андрей Монов. Според адвоката на Пол Фриман, Калин Ангелов, той доказвал, че клиентът му е жертва, а не убиец. Тази теза бе оборена вече в съда при наказателното дело. Защитникът на австралиеца иска от прокуратурата нова експертиза. Въпросният запис бе и в корицата на делото, но тогава съдебният състав счете, че Джок Пол Фриман е виновен.
Бащата на Андрея Монов, Христо Монов, заяви за Нова, че е запознат с записите, но не вярва в истинността им. Междувременно, по-късно през деня, Софийски градски съд обяви, че няма причина Джок Пол Фриман да има забрана за напускане на страната. Причината за това се крие в присъдата от 2008 година, тъй като по закон, след като чужденец е осъден да изтърпи наказание лишаване от свобода у нас, той логично няма как да напусне страната. А малко по-късно административен съд София също обяви, че не намира причина и логика в жалбата на адвоката на австралиеца за неговото настаняване в общежитието в Бусманци. Последните новини около целия този казус Пол Фриман, Илиана Шишкова, благодарим за това. Сега към Пловдив. Акция на ДАНС и прокуратурата в Пловдивската автомобилна инспекция. Агенти и полицаи влязоха днес в офисите, провеждат разпити по сигнал за корупция. Има ли вече арестувани? Включваме Благой Бекриев, който следи случая. Здравей, Благо! Добър вечер от Пловдив. Намирам се пред сградата на полицията, където и в този момент тъкат разпитите на служителите от ДАИ. До момента са арестувани 7 души за длъжностни престъпления. Според информация на Нова, акцията на ДАНС е по сигнал за искан подкуп от голяма транспортна фирма. Преди 2 месеца служител от ръководството на ДАИ е поискал от собственика огромна сума, за да прикрие нарушения, които биха довели до отнемането на лиценза. Ето и още подробности. Спецакцията на ДАНС в Държавната автомобилна администрация е стартирала с обиски и претърсвани в кабинетите и ръководството на ДАИ. Агентите на ДАНС са нахули в сградата половин час след началото на работното време, когато всички служители са били по местата си. Малко след 9 часа се качеха горе хора, цивилни. След това се каза, че няма да работят до 1 часа, тъй като имат проверка. И това беше. После излезнаха с едни кашони толкова. На прицела на ДАНС е бил отделът за издаване на транспортни лицензии и разрешителни. Петимата служители, които работят в него, заедно с временно изпълняващата длъжността, началник на ДАИ Пловдив, Анна Генова, са били отведени за разпит. Добър ден! Не, не давам интервюта, извиняйте. Но... Някаква акция днес има? Не, моля ви се. Моля ви. Подробности можете ли да ни кажете? Не, не можем, не сме. Моля. Има ли задържани и за какво беше акцията? Не можем да говорим по случая. На всички служители в ДАИ е било забранено да говорят за акцията. Казвам ви, че не съм упълномощен по никакъв начин да давам каквото да е информация. Просто не знам нищо, какво се случва. Гледате, че работя в момента, не знам. Защо тези отдели са затворени? Нямам никаква информация, господине. Нищо не знам. Нито знам да има арестуването за акция. В ДАН са били привикани и собственици на транспортни фирми, чието наказателни постановления са били отменени. При разпитите трябвало да обяснят как са мотивирали инспекторите от ДАИ да отменят съставените им вече актове, така че да не им бъде отнеман лицензът. Има ли корупция? Няма корупция. Как? Отделът за издаване на транспортни лицензи остана затворен през целия ден, без да бъдат предупредени чакащите пред кабинетите. А би трябвало да има някой? Би трябвало да има. Какво ще правите сега? Ще дойде някой друг. Само преди 6 месеца Окръжната прокуратура в Пловдив и Икономическа полиция отново атакуваха ДАИ за начина, по който се извършват транспортните превози в града. Съдебна тема. Прокурорската колегия във Висшия съдебен съвет единодушно гласува оставката на Пламен Георгиев като прокурор в специализираната прокуратура. Бившият шеф на Комисията за борба с корупцията беше назначен за генерален консул във Валенсия и новата му длъжност изисква да напусне сегашния си пост. Сега за един инцидент. Спор на детска площадка в Костинбродското село Петърч завърши с побой и с нападение с лопата. Седмица преди това семейството на нападнатия мъж получавало ежедневни заплахи. Заради създалото се напрежение, всяка вечер в района патрулира и полиция. Вероника Димитрова разказва. С 14 чева на главата и разкъсна рана на корема. Така приключва спор между Людмил Зарев от Петърч и негови съседи. Това е от удара с лопатата. Като бях на земята, му удари с острата част. Това вече са раните на главата, които пак са нанесени от лопата. До напрежението се стига след спор на детска площадка между съпругата на пострадалия Людмил и нейни съседки от селото. Вътре имаше куче, което беше с ромите. Тръгна да хапе голямото ми дете по крака. И аз го хванах и го изгоних оттам. Оттам жените се събраха, почнаха да ме кълнат. Сега ще дойдат мъжете им, ще ме изнасилят, ще ми вземат децата. Кристина подава сигнал в полицията, но 2 дни след това заплахите продължават.
колата ни беше спряна там горе. Тръгнахме да се качваме с двете дечица. Един господин, пак от ромски произход, се засили с мръсна газ и се опита да бутна бебето в количката и да го прегази. Аз мисля, че е с цел отмъщение. Следва втори сигнал до 112. До края на септември, когато мъжът на Кристина е нападнат с лопата от братята Васил Борисов и Борис Томов близо до бензиностанция в Петърч. Следва се една пушка. Насочи пушката срещу нас и само каза: аз вас двамата ще ви избия. Значи такъв удар в тила, значи втори удар беше решил вече да ме свали. И това става пред полицаите. Нападателите отричат да са удрили мъжа с лопата. Казват, че тях са ги били. Те се опитаха да влезнат вътре, да нахлуят, фърдаха камъни. Вие ударихте ли го в главата? Никой не го удря. Откъде има шевове рани? Брат му го удари с вилата, човеко. И с тази лопата просто го така просто удрах по оградата да го паша. По случая е образувано досъдебно производство. Двамата братя са задържани за 24 часа. От дома им са иззети боксове и брадви. Неправомерно, при положение, че брат ми е с диабет, аз бях с кръвно в момента 180 на 100. Лежал ли си в затвора? Лежал съм. Колко време? Ми, 2 години. След инцидента пред къщата на двамата братя е имало жандармерия. Людмил и Кристина обаче продължават да се страхуват. Не се разхождам сама из селото. Площадката на я припарваме. За новините на Нова, Вероника Димитрова. И първо по Нова говори мъжът, който оцеля по чудо при взрив на граната в склад за скрап край Разлог. Пострадалият е настанен в болница и се отърва само с тежка травма на едната ръка, а с него се срещна Антон Чавдаров. В цеха пострадалият Пламен Найденов е трябвало да реже желязо, струпано на куп. С шлайфа мъжът започна да разрязва отделните елементи на по-малки парчета. Както се режех в купена железо, от един път избухна. Какво точно режехте? Железо. А изглеждаше ли по някакъв начин различно от останалите железа, които... Аз режех отгоре. Това е натрупано на купен. Тоест купчина желязо? Да. И достигате до друго желязо? Да, до друго желязо и той избухва. Ние не можех да видя точно какво е. Просто стигнахте до едно желязо и то гръмна? Да, и като се нагрее, оно гръмна. Мъжът твърди, че е бил облечен с защитни дрехи и е режел желязото при всички необходими условия за безопасност. Но при взрива не е имало как да реагира. Инстинктивно само се е предпазил с ръката. Очевидно е извадил голям късмет, тъй като цялата ударна вълна вероятно е поета от крайника. Това го е предпазило от по-сериозни накранявания на вътрешни органи, белия дроб, които могат да бъдат и фатални. От фирмата обясниха, че са напълно изрядни, но не знаят как експлозива е попаднал в купчината желязо. Пламен Найденов и всички останали работници били застраховани от работодателя си. Чувствате ли се късметлия? Да. Инспекцията по труда в Благоевград проверява случая, а службите още установяват пътя на гранатата до цеха за желязо. 10% увеличение на заплатите в бюджетния сектор ще има до година, увери финансовият министър Владислав Горанов. Както е заложено в бюджетната прогноза, повече ще получават и учителите. До края на месец октомври трябва да са готови разчетите колко и за какво ще харчи държавата. Ангажимента за увеличение с 10% на заплатите в бюджетната сфера е намерил място в проекта на новата рамка. Стратегията за удвояване на учителските заплати се движи също в новия бюджет, т.е. и тя продължава. Това са двете сигурни неща, които ще видите в новия бюджет, но наистина е твърде рано. В момента колко често да се отчита премиера пред депутатите, Народното събрание отхвърли предложението на БСП Бойко Борисов да се явява пред тях задължително поне веднъж месечно. За днешното заседание от Лорин Джова и от Таня Иванова. Депутатите отхвърлиха искането на социалистите, премиер и вице-премиери, да се отчитат пред парламента всяка първа сряда от месеца. Не си мислете, че искаме да виждаме всеки месец премиера тук, защото ни е много приятно да го слушаме. Макар и в ролята на коалиционен партньор, от Атака подкрепиха левицата, като използваха темата, за да разкритикуват министри и вице-премиери от кабинета Борисов 3. Тук, на тази трибуна, да идват и да отговарят на въпроси, самозабравили си министри и вице-премиери, които също от месеци не са се явявали тук и не са отговаряли за безобразията, които вършат. От ВОЛЯ защитиха властта, като отрекоха необходимостта от допълнителен блицконтрол. Премиера, както всички знаете, обича медиите, медиите го обичат и той
най-обстойно ни информира по всички злободневни теми. От редиците на Движението за права и свободи не взеха отношение в дебата, а в предложението на левицата от ГЕРБ видяха корисна цел. Вие искате да се възползвате от високия рейтинг на премиера и да черпите от него, за да повишим рейтинга на Народното събрание. А днес депутатите въведоха на първо четене санкцията безвъзмезден труд и за административни нарушения. След като констатирахме абсолютното безсилие на сегашните наказания, именно лишаване от право да се упражнява дадена професия, публично порицание и глоба, тъй като глобите, знаем, определени общности не ги плащат с... никога не ги плащат. За новините на Нова, Лорен Джова. Подкрепата на България за членството на Северна Македония в Европейския съюз никога не е била безусловна. Това заяви в ефира на Нова министърът на външните работи Екатерина Захариева. Първият ни дипломат заяви, че подкрепата ни винаги е била свързана с едно условие – добросъседски отношения. Изказването на Захариева идва след извънредната среща при президента Радев, на която беше обсъдена ситуацията с наближаващата дата, на която Скопие трябва да получи покана за членство в Европейския съюз. Очевидно това е национална кауза за България. Тя винаги е била свързана с едно много ясно условие. Разбира се, подробностите са много. А то е добросъседски отношения. Ние да имаме двустранни отношения не е решени. Няма как това да се случи. И това е, между другото, условие, един от критериите изобщо за членство в Европейския съюз. Не са общи фрази. Много пъти сме казали. Спиране, казване на истината за историята. Спиране на враждебни действия. Британският премиер представя днес на Брюксел промени в договора за Брекзит. На партийна конференция Борис Джонсън заяви, че предложенията му са конструктивни и обосновани. Той поиска Европейският съюз да направи компромис, за да бъде постигната сделка. Джонсън обаче поясни, че компромис прави и Великобритания. По спорния въпрос, границата между Северна Ирландия и Ирландия, премиерът заяви, че дори и след Брекзит не предвижда въвеждане на гранични проверки. Искам всички участници в конференцията да знаят, че държа асото в ръкава си. Майка ми гласува за напускане. Майка ме научи на едно нещо. Всъщност, научи ме на много неща. Но тя ме научи силно да вярвам във важността, в достоинството и в еднаквата стойност на всяко едно човешко същество на планетата. Гърция днес е парализирана от първата обща стачка срещу новото правителство. Стачкуват служителите в градския транспорт, банковия сектор, учителите, журналистите. Фериботите не пътуват от трите пристанища на Атика, Пирея, Рафина и Лаврио. Заради протеста днес южната ни съседка остана без вестници. Новини по телевизията и по радиото също няма. Синдикатите протестират срещу законопроекта за икономическо развитие, който според тях е насочен срещу правата на работниците. Американският президент Доналд Тръмп обяви процедурата по импичмент срещу него за преврат. Това, което се случва, не е импичмент, а държавен преврат, целящ да отнеме властта на хората, гласа им, свободата им и дадените им от Бог граждански права. Това написа Тръмп в Твитър. В същото време в нова книга на двама журналисти от Нью-Йорк Таймс се твърди, че президентът е предложил мигрантите да бъдат стреляни в краката, за да бъдат забавени. Предлагани били и други мерки по границата, сред които изграждането на електрифицирана стена с шипове и изкопаването на ров с змии и алигатори. Северна Корея изстреля две балистични ракети. Едната от тях е паднала в японски води, а според Южна Корея, вероятно, ракетите са изстреляни от подводница. Изстрелването на ракетите става само ден след като стана ясно, че разговорите между Пхеньян и Вашингтон ще бъдат подновени. Преговорите бяха прекъснати преди няколко месеца след провала на срещата на върха между Ким Чен Ун и Доналд Тръмп. Причината за провала беше в разногласията около облекчаването на санкциите и разоръжаването на Пхеньян. У нас един лекарски казус. 11-месечно момченце почина в Разградската болница. Родителите търсят причините за смъртта на своето дете. Момченцето е прието с пневмония, а няколко дни по-късно умира след осложнение от ротавирус. По случая вече тече проверка. Майката на детето има съмнение за немарливост и за лекарска грешка. Още за този случай от Диан Герговски. 11-месечният павлин е прият в педиатрията на Разградската болница на 15 септември. Той е с температура 39 градуса и пневмония. В епикризата е посочено, че няма придружаващи заболявания. Уж имало подобрения, дори когато ни
изписваха от педиатрия, казали на мъжа ми и на дядото на детето, че тя дори мислила да ни изписва, защото пневмонията вече няма, просто ни държали заради стафилококи в носа. След 6 дни лечение в педиатрия, детето е преместено в инфекциозно отделение, където починало. На експертизата, която семейството получава оттам, е посочена диагноза ротавирус. Има и придружаващи заболявания, освен двустранна пневмония и остра дихателна и сърдечна недостатъчност, както и мозъчен отток и анемия. След няколко дена ми се дава нова епикриза от инфекциозно, със същите придружаващи заболявания, но има допълнен синдром на Рей. От ръководството на Разградската болница посочиха, че веднага след фаталният инцидент е свикана лекарска комисия, която да го разгледа. Нейното заключение е, че и лечението, и диагностицирането са правилни. Според директора на болницата, доктор Гечо Жеков, още при приемането на детето в педиатрия е започнато лечение с антибиотици заради симптомите му. След като направили изследвания и станало ясно, че се касае за вирус, лечението продължило в инфекциозно отделение. Искам истината да излезе, къде е проблема, защо се е стигнал до там. Ако евентуално пък е имало нещо, защо не са ми казали, защото аз съм майка и мисля, че трябва да го знам. По случая тече проверка. Категорично становище обаче може да има, след като излязат резултатите от аутопсията. Запалиха имот на кандидат за кмет на бургаското село Ясна Поляна. Тази нощ пламъците са обхванали селско-стопанска постройка. За щастие при инцидента няма пострадали. Репортаж на Цеца Алексова. Михал Грудов получил сигнала за горящите постройки около 22 часа и 50 снощи. Изгорял фургон с всичко в него, което било в помощ на животновъдното му стопанство. Огънят унищожил и балите с слама за животните, които отглежда. Подозира, че пожарът е умишлен и е свързан с кандидатурата му за кмет, защото имало предупреждения. Не дей, откажи се, не се намесвай, няма възможности. Нали, властта е в нас. Ще изгориш и такива работи. Кога ги получихте тия предупреждения? Има 2 седмици, да речем. От човек очи в очи или по телефон? Очи в очи, по телефон. 37-годишният Михал се кандидатира за пръв път за кметския пост в Ясна Поляна, община Приморско. Зад него стои ВМРО. До сега е бил 5 години кметски наместник. Не, вода имаме, ток нямаме. Да предоставим някакво късо съединение. Не може. Това всичко е умишлено запалено. В селото хората не вярват палежът да е свързан с изборите. Не знам. Може да всичко се предполага. Може избори, може нещо. Да има нещо. С някой нещо. Земля дала. Не знам. Вие познавате ли го, Михал? Познавам го, да. Като какъв човек го познавате? Добро момче. Михал недоумява кой може да посегне на храната на животните му за зимата. Изгорели са близо 800 бали с сено. Аз нямам нищо против никой в селото и нямам кой знае какви възможности да се намеся в тяхната политика на власт имащите в момента, които управляват цялата държава. Не е ли за притеснение? За едно нищо да се направи така постъпка. Ако бяха запалили козите, това всичко е, ако имаш и вътре хора. От предизборният щаб на ВМРО осъдиха палежа на собствеността на техния кандидат за кмет и призоваха разследващите да разкрият по-бързо виновниците. От щаба на ГЕРБ, чийто член е другият кандидат за кмет на Ясна Поляна, категорично се обявиха против политизирането на инцидента. За новините на Нова, Цеца Алексова. Сигнал за нехуманно умъртвяване на птици от Агенцията по храните. Собственикът на птицеферма в Смядово, в която е констатирана салмонела, публикува видео, в което се виждат шокиращи кадри, а самият той твърди, че зараза няма. Пробите били манипулирани. 3600 кокошки носачки са умъртвени заради салмонела в Смядовска птицеферма. Използвани са турби, в които са поставени птиците, а след това са умъртвявани с сух лед. Така, както е по инструкция. Но на видеото се вижда как служител се качва върху турбите с все още живите кокошки. Птиците бяха тъпкани, то се вижда в бегови по 200, те долните 180 умират от задушаване. Собственото стегло. Птиците пищят нещо отвратително. Аз съжалявам, че няма звук тези камери да се чуят. След проверка е образувано дисциплинарно производство и служителят от записите е отстранен от работа. Всичко е спазено съгласно инструкцията.
с изключение на това, което видяхме, което е тотално недопустимо. От 13 човека един от служителите се позволил да извърши тези дейности. Собственикът на птицефермата Димитър Папазов има притеснения относно взетите проби за салмонела. Аз изразих опасенията си, че пробите ще излязат положителни поради факта, че се вземат в такъв късен час и в петък. При положение, че заповедта е спусната още във вторник, поисках да се вземат допълнителни проби, каквито имам право, които им бяха отказани, не знаем защо. Аз се взех собствени проби, които доказват, че няма салмонела. На 38, на 12.9 и на 19.9 е установен с протокол от изпитване от независима акредитирана лаборатория Salmonella enteritidis и Salmonella typhimurium. Тези резултати са потвърдени в референтна лаборатория. В тази птицеферма има съставени множество актове. Собственикът на птицефермата Димитър Папазов е изпратил сигнали до прокуратурата и смята да търси правата си в съда. За новините на Нова, Деян Герговски. Голямата тема – пазаруване по интернет. Некоректен продавач мами хората в интернет. Той предлага луксозни часовници на примамливо ниски цени, като се оказва скъпоструващите аксесуари не винаги пристигат при хората. Репортаж на Кристиян Попов. Модерен сайт, предлагащ луксозни часовници на примамливо ниски цени. На интернет страницата попада и Александър. Направих впечатление, че сайтът е много добре направен, оптимизиран с много скъпо платена си оптимизация, което ми вдъхна доверие по някакъв начин, че нещата са окей. Okay. Намирам модел, който го харесвам, поръчвам го. Търговецът му обяснява, че часовникът се намира в чуждестранен склад. И за да го получи, Александър трябва да плати и мито. Следователно аз плащам цялата сума, която всъщност е по-висока от обявената в самия сайт. Обещанието на търговеца е часовникът да бъде доставен до 15 дни. Два месеца по-късно, следа от скъпи аксесуар няма. Звънял съм му поне 20 пъти, от моя номер не вдига. Парите на Александър също не са възстановени. Затова нашият екип поръча часовник от сайта, за да проверим, ще бъде ли доставен на нас. Избираме масов модел на скъпа марка, но не превеждаме парите предварително, а искаме те да бъдат платени при доставката. Заедно с официалните вносители проверяваме автентичността му. На първо време, отваряйки кутията, виждаме една некоректно и съответно невалидна гаранционна карта, подпечатана с печат, който не е регистриран в България. Много е важно, когато потребителя пазарува, да поръчва през сайта, през формите, които са на сайта, за да има някаква следа или през официалния имейл на търговеца, за да има доказателства, да не разчита на телефон, Viber и други такива способи на лична комуникация. По закон, ако не получи стоката до месец, всеки потребител има правото да се откаже от нея или да предоговори срока за доставка. За новините на Нова, Кристиян Попов. Тъжна новина. Карал Гот, чешкият Франк Синатра, почина на 80 годишна възраст. Тенорът беше един от най-известните изпълнители още от времето на комунизма и остана на върха дори след Нежната революция през 1989. Наречен Синатра на изтока от германската преса по време на турнето му през 1967, 42 пъти Гот е бил определен за най-обичан изпълнител на Чехословакия и Чехия. Оригиналните песни и кавари на западни поп-хитове са продадени в милиони копия. Роденият в Пилзен през 1939 година певец е учил за електротехник преди да започне музикалната си кариера. Приет е трудно в консерваторията в Прага, където учи оперно пеене. Карел Гот става известен през 60-те години с песента си Lady Карнавал, която печели златен медал на музикален конкурс в Бразилия. Но за разлика от много чехословашки певци след съветската инвазия през 1968, той пее и в чужбина, като прекарва 6 месеца в Лас-Вегас. В началото на века, повече от 30 години по-късно, се връща отново в Съединените щати, за да изнесе два концерта в Карнеги Хол.
Новината за смъртта на Карел Гот беше обявена от съпругата му Ивана на официалната интернет страница на певеца. През септември стана ясно, че той страда от остра форма на левкемия. Чешкият премиер Андрей Бабиш предложи държавно погребение за певеца. Невиждано оживление в Белия дом предизвика мишка, която падна от тавана по време на пресконференция. Журналистът от телевизия NBC Питър Александър сподели в Twitter, че мишката е паднала в скута му. Присъстващите в залата репортери и телевизионни оператори се втурнали да гонят гризач. Случката предизвика много шеговити коментари в социалните мрежи. Репортерка от NBC написа, че това е било най-вълнуващото събитие в залата за брифинги на Белия дом от няколко месеца. И нов голям успех за най-добрата ни спринтьорка Ивет Лалова. Тази вечер тя влиза в битката за медал на световното първенство по лека атлетика. Това ще е трети финал в кариерата на българката и общо седмо участие на шампионата на планетата. Ивомира Пехливанова разказва. 22 секунди и 58 стотни се оказаха достатъчни, за да получи състезателката ни една от 8-те пътеки, водещи до златото в Доха. Много съм щастлива. Трети финал в моята кариера. Втори на 200 метра. Стискайте палци. Надявам се да направя едно още по-хубаво бягане и да зарадвам всички. Благодаря ви страшно много за подкрепата. Обичам ви. През годините Ивет Лалова е успявала да достигне до последния спринт и на световните в Дъгу и Пекин. По време на първия си финал на световно през 2011 Ивет финишира седма на бягане 100 метра. Няколко години по-късно през 2015 Ивет отново е седма, но на бягане в дисциплина 200 метра. С постижението си 35-годишната българка стана третата най-възрастна спринтьорка, участвала на световен финал. Рекордът се държи от 37-годишната Мерлин Оти от Ямайка, а второто място се изплъзва на Ивет само с 94 дни. Според един от най-добрите ни треньори по лека атлетика Валя Демирева, дългите години на пистата са плюс за Ивет. От една страна помага, защото вече имаш толкова години опит. От друга страна не е така, защото с годините пада бързината, но тя толкова много работи, че няма как да стане. А шансовете на лекоатлетката ни на финала били големи. Може да се прибори за медал. Аз много вярвам в нея. Тя винаги се доказва на големи първенства. С успехите си Ивет оборва не само годините, но и медицината. През 2005 състезателката ни се сблъсква с друг атлет по време на загрявка и чупи кост на бедрото си. Лекарите поставят 38 см пирон, а прогнозите им са, че ще може да ходи отново, но не и да тича както преди. При по-голямата част от спортистите винаги има травми. Това ме мотивира изключително много да бъда именно сега в една добра форма. Може би по-добра, отколкото ако не се беше случило, не се знае. И още един рекорд. Лалова ще е единственият български лекоатлет, участвал в 5 олимпиади, след като този май се класира за игрите в Токио през 2020. Моята цел не е просто да отида там, а да отида и да направя едно добро представяне. А добро представяне на финала тази вечер и пожелаха и младите надежди в бягането. Ивета, обичаме те, успех! И ние желаем успех на Ивета. На финала в кадъра на деня екоакция на 80-те, естествено най-красиви жени на земята. Участничките в конкурса Мис Земя на Филипините позираха с плакати срещу замърсяването. Мисля, че след време можем да покажем и мистер Земя, защото само красиви жени в нашата емисия. От нас хубава вечер до утре. Лека вечер на всички. Какво още ще се случи? Късните новини в 23 с Надежда Узунова. Новините на Нова. Довери се на опита.